Сега ми позволете, уважаеми дами и господа, преди да изпием чаша вино, чака ни чаша вино отвън, за да поляем успеха на всички, които днес се представиха пред вас, да отправя своите последни послания като един скромен моделиер. Искам да ви благодаря още веднъж за търпението. Вярвам, че всички тези теми са стигнали до сърцата ви, защото бяха предадени с много обич, с много чувство, с много естественост и много искреност. В навечерието на Коледа сме. Ще си позволя да не ви показвам никакви презентационни умения. Искам само да ви кажа, че в пазара на книгите има една книга, която можете да си купите в навечерието на Коледа. Ни права реклама. Но е книга, която лично на мен ни е отворила очите. За това, какво означава да работиш с хора? Какво означава да си на пазара, да продаваш стоки, да продаваш услуги, да мотивираш тези, които ти вярват? Какво означава да си щастлив? Тази книга се казва «Най-великият търговец на света». Аз ще ви разкажа само две изречения нейното съдържание. Едно момче, което работило като камилар при един много, много богат търговец, мечтало да има неговото богатство. То се радвало на това, което има неговият господар и сътварило вечер очи с мечти, че един ден ще има хубава къща, ще има жена, ще има много деца и няма да има никакви проблеми. Отишъл един ден при своя господар и му казал: «Господарю, моля те, позволи ми да замина с търговците, а не само да чистя на камилите». Господарят му казал: «Хубаво, синко, защо искаш да отидеш и да работиш с търговците? Ами за да се стана богат. А защо ти е богатството, мили мой? Защото виждам, че вие, когато сте богат, имате семейство, имате къща, имате всичко на този свят. Мило момче, богатството не е в кесията, богатството е в сърцето. За да можеш да го постигнеш, трябва да преминеш пътя, който аз съм извървял. А какъв е той, господар мой? Пътя, който аз съм извървял, е много труден. Много често съм падал, оглеждал съм нагоре и съм си казвал: Господи, заслужава ли си? Много често съм губил и съм казвал: как да постъпа, за да не загубя втори път? Но, синко, ако ти желаеш силно успеха, няма да те е страх от провал. Готов ли си да поемеш по този път? Готов съм, господар. Добре, в навечерието сме на Пасха. Ще трябва да отидеш и да продадеш плащаници. Ще ти дам една единствена плащаница. И ако ти успееш да продадеш във Витлеем, аз съм убеден, че от тебе ще стане един добър търговец. Нарамило в една турбичка плащаницата момчето и тръгнало през студените зимни вечери. Било в навечерието на края на годината, около 24 декември. Вървяло, отишло на пазара, сложило плащаницата на сергията и казвало на всички минаващи покрай него: купете си плащаница, посрещнете празника, купете си плащаница, извезене с невероятни конци, вътре е сложен ръчен труд, с много любов е направен плащаницата. Хората във Витлеем били бедни, пипали плащаницата, но нямали достатъчно средства да купят. Минали 4 дни, момчето нямало какво да яде. Събрало плащаницата, прибрало в турбичката и решил, че трябва да отиде да се отчете на своя господар. Вървейки по пътя, то си казвало: как ще застана пред него? Как ще му покажа плащаницата? Аз се провалих на първия си възможен урок и пътя, който той ми даде. Вървейки, изведнъж забелязало горе на небето една много силна ярка звезда. Започнала да върви в нейната посока. Изведнъж видял пещера, в която лекичко светел кандил. Той надникнал вътре и видял чудо. Там били едно семейство, мъж и жена и току-що роденото им бебе. Бебето мръзнало, затова майката и бащата събрали дрехите си, за да го увият. Когато момчето влязло вътре, то се поклонило дълбоко и казало: знаете ли, аз имам нещо, с което мога да ви помогна. Ще ви дам моята плащаница. Взели плащаницата, тогава майката се навела и го целунала по челото. Момчето благодарило, видяло, че няма място за него. Взело празната си турба и напуснало пещерата. Когато на разсънване стигнал при своя господар, господарят го чакал на прага. Защо ме чакате тук, господаря, попитал момчето. Защото видях една пътеводна светлина, която се движи, и реших, че ти се прибираш. Ела седни и ми разкажи как мина твоята продажба. Момчето се поклонило дълбоко и започнало да плаче. От вълнение не могло да разкаже какво се случило. Когато се успокоило, му разказало всичко. Тогава неговият господар казал: мило момче, ти идваш точно на време да вземеш моето място. Аз вече съм твърде стар, но ти си спечелил. Ти спечели с първият си урок, защото даде тогава, когато нямаш.
Това означава, че ти ще продължиш да даваш и че ти можеш да бъдеш един достоен търговец. Тогава му подарил един свитък. Този свитък го пише в книгата. Аз обаче ще ви прочета молитвата, която е в края на свитъка и която е моето коледно послание към светли християнски празници, към едно невероятно рождество, което да посрещнете със семействата си, към един невероятен устрем. 2012 година не е края на света. 2012 година, аз вярвам, е устрема за доброто. Аз вярвам, че 2012 година е ново начало и то ние трябва да го създадем. Молитва към невидения ми приятел. Но обикновени мои приятелю, благодаря ти, че ме изслушваш. Знаеш колко упорито се опитвам да оправдая вярата си в теб. Благодаря ти още за дома, в който живея. Нека нито работата, нито почивката ми, колкото и успешни и удовлетворяващи за себе, не ме отделят дълго от любовта, която обединява моето семейство. Научи ме как да играя истината на живота с честност, смелост, издържливост и увереност. Дай ми неколцина приятели, които ме разбират и въпреки това ми остават приятели. Дари ме с прощаващо сърце и ум, който не се бои от пътешествията, дори когато е пътят не е очертан. Дай ми чувство за хумор и малко свободно време, без никаква работа. Помогни ми да се стремя към най-високата законна награда – достоинството, амбицията и добрия шанс. И никога не ми позволявай да забравя, да протягам добронамерена ти подкрепяща ръка към онези, които имат нужда от помощ и от поощрение. Дай ми сили да посрещам всичко, което ми предстои, да съм смел при опасност, твърд в изпитанията, въздържа в гнева и винаги готов на повратностите на съдбата. Помогни ни да се усмихвам по-често, отколкото да се мръщя. Да изричам весели и добри, а не груби и язвителни думи. Помогни ми да бъда ведър във всяка област на живота. Нито да се хваля прекалено, нито да бъда много скромен. Нека в скръпта душата ми се ободрява от мисълта, че ако нямаше сенки, не би имало и слънце. Запази вярата ми при неуспех. Нека бъда скромен при успех. Подкрепи ме по най-добрият начин да изпълна отредената за мен работа, а и допълнителната. И когато приключа ме спри, плати ми каквото решиш и ми позволи да кажа от дъното на любящото си сърце едно благодарствено амин. Енергията, която има в тази зала. Сега ви каним на чаша вино. Искам само преди това да кажа, че за всички, които желаят да говорят толкова добре, следващия курс за 2012 година стартира на 10 март. До тогава имаме да довършим 3 подобни курса в 3 града в България. Благодаря ви, не си тръгвайте, споделете радостта с нас. Благодаря съм от цялата група презентатори. Да изкажа едно кратко благодарствено слово. Малцина знаят, че аз, Цецо и Бети сме любители планинари и така веднъж, връщайки се от поредното изкачване на поредният връх, недалеч от Хималаите, срещнахме група алпинисти, които ни казаха: приятели, до върхът се стига изключително трудно. С помощта на ръцете, ногтите, то дори и зъбите. В един истински асансьор към Еверест се превърна госпожа Мария Амзида. Моля ви да им благодарим със съпричастие.